Дехъл е силно свързан с традициите, завещани от Ханеман. През 1872 година фармацевтът доктор Вилмар Швабе създава немската хомеопатична фармакопея с първата стандартизация в хомеопатията. Наподобявай, но го направи точно. Тези думи на Ханеман трябва просто да се помнят. В крайна сметка това, което искаме, е изцеление, а не увеличаване на страданията. Прекалено много некомпетентност, прекалено много ръководство, прекалено много мнения. А трябва да съществува само едно единствено. С моята фармакопея трябва да се постигне най-накрая норма, която трябва да важи за всички, да е реална и абсолютно еднозначна. Това е пътеводният принцип, който и до ден днешен се спазва от Дехъл навсякъде по света. Дехъл е убеден, че само стриктно мониторирания производствен процес може да доведе до висококачествени хомеопатични лекарства. В този аспект, високотехнологичното оборудване за анализи е задължително, както и спазването на традициите и високата мотивация на всички служители на компанията. Първата хомеопатична лекарствена форма е алкохолен извлек от свежи или изсушени растения, която се нарича майчина тинктура. Обработва се само тази суровина, която отговаря на изискванията на немската фармакопея и немския хомеопатичен съюз. Изходният материал минава през щателни изследвания и се раздробява на по-малки части. Първо, прецизно раздробената суровина се смесва с алкохол и вода. Сместа отлежава 10 дни. Екстрактът, който се получава вследствие на този процес, дава възможност да се разгърне истинския лечебен ефект на растенията. Така получената тинктура следва да се пресова и филтрира след определен период от време. Немският хомеопатичен съюз произвежда до 900 различни майчини тинктури в порядъка от 1 до 10 000 литра. След първоначалните тествания на тинктурата майка се произвеждат с алкохол, нерафинирана или млечна захар, следващите хомеопатични средства. При потенцирането основен принцип при производството е, че се разреждат течни лекарствени средства с разтвор на алкохолно-водна основа и след това се разбъркват 10 пъти на ръка. Чрез потенциране се постига увеличаване на ефекта на хомеопатичното лекарство, процес наречен динамизиране. Течните хомеопатични лекарствени форми се използват за производството на други. Гранулите са най-значимата лекарствена хомеопатична форма. Върху гранули от захар се нанася потенциран разтвор. Той се разпределя върху гранулите в специални съдове. След това гранулите се сушат внимателно. При това барабаните се оставят, докато гранулите са напълно изсъхнали. Лекарствата се разфасоват и опаковат със същата прецизност, с която са произведени. Произведени по този прецизен начин, хомеопатичните лекарствени средства запазват силите на природата. Приложени с индивидуален подход, те допринасят за едно по-щадящо лечение. Чрез традициите на хомеопатията, в служба на здравето.